Здравейте, здравейте, човеци, дървета, храсти, бурени, всякакви други растения, които сте дошли да слушате за себе си или за другите. Аз съм Васко, а вие сте с Интералия, предаването на Рацио за изкуство, култура, общество и разни работи между другото. И много се радвам да видя, че има такъв жив интерес, дори в един от по-топлите месеци, когато търсим дърветата предимно за сянка, а не за да слушаме толкова много за тях. Обикновено аз съм си намислил нещо или съм си написал нещо, което искам да прочета в началото да ви представя. Този път обаче има някой, който е свършил работата за мен, така че съм си донесъл едно писъмце, което някой друг е написал. И надявам се, ще ми позволите да започнем именно с него. В началото на професионалния ми път като лесничей, вече знаете, че не съм аз, знаех за тайния живот на дърветата приблизително толкова, колкото касапинът за емоционалния живот на животните. Съвременното лесовъдство се занимава с дърводобив, т.е. секат се дървета, а после се съдят нови фиданки. Ако четете специализирана литература, ще останете с впечатлението, че благосъстоянието на гората се преценява до толкова, доколкото е необходимо за оптимизирането на дърводобивната индустрия. Това е достатъчно за дейностите, които лесничеите извършват ден след ден и постепенно този подход изопачава начина, по който хората гледат на дърветата. Понеже работата ми беше да оглеждам стотици дървета всеки ден, смърчове, букове, дъбове и борове, да оценявам дали са годни за дървообработване, както и търговската им стойност, моето отношение към дърветата се ограничи до тази тясна гледна точка. Преди около 20 години започнах да организирам тренинги по оцеляване и екскурзии за туристи. По-късно добавих и посещения на местата в гората, където хората могат да бъдат погребани като алтернатива на традиционните гробища и посещение на резерват с девствена гора. В разговорите с многобройните посетители, които идваха, представата ми за гората се промени. Хората се въодушевяваха при вида на кривите, чворести дървета, които преди бих пренебрегнал поради ниската им търговска стойност. Вървейки редом с туристите, се научих да обръщам внимание на нещо повече от качеството на трупите. Започнах да забелязвам странните корени, особените израстъци или нежните възглавнички мъх по кората. Любовта ми към природата, която ме бе завладяла още от 6 годишен, пламна отново. Внезапно открих безкрайно много чудеса, които трудно можех да обясня дори на себе си. По същото време, университетът Ахен започна да извършва изследователски работи в гората, която стопанисвах. По време на тези изследвания, много въпроси намериха своя отговор, но и възникнаха много нови за разрешаване. Животът като лесничей отново стана вълнуващ. Всеки ден в гората се превърна в откривателско пътешествие. Това ме накара да търся необичайни начини за стопанисване на гората. Когато знаеш, че дърветата изпитват болка и имат памет, и че дървесните родители живеят със своите деца, вече не можеш просто да ги сечеш и да вилнееш сред тях с големи машини. По-настоящем, вече за 2 десетилетия, дърводобивните машини са забранени в моя район. И ако все пак от време на време се налага да се изсекат отделни дървета, работата се извършва внимателно от работници с помощта на коне. Една по-здрава, може дори да кажем по-щастлива гора, е значително по-продуктивна, а това означава и по-високи приходи. Този аргумент убеди моя работодател, община Хюмел, и сега това малко село в планината Айфел не взима под внимание никакъв друг стопански подход за управление на гората. Дърветата дишат и продължават да разкриват нови и нови тайни, особено онези от тях, които живеят в новообявените и обособени защитени зони, напълно необезпокоявани от човешката намеса. Това е написал Петър Волебен в предговора на неговата книга «Тайния живот на дърветата». Една книга, страхотна книга, която промени моята лична перспектива, начинът по който аз гледам на дърветата. И лично ви препоръчвам да я прочетете. А по стечение на обстоятелствата, тя съвсем доскоро нямаше тираж, но вече има и можете да откриете в Рацио магазина, ако също е спечелил интереса ви с тези думи. Аз отворих книгата, прочетох ги и вече бях сигурен, че искам да я прочета до край. Вътре в нея той разказва за приятелствата между дърветата, любовта между тях, начина по който живеят в едно и също пространство и си го поделят, как си помагат и така нататък и така нататък. Тази вечер обаче няма да говорим само за дърветата, а ще си говорим изобщо за растенията. Тъкмо се връщам вчера от един семинар, на който си говорихме докторанти от различни специалности и една от колежките, психоложка, която се занимава с деца,
каза, че е провела много интересен експеримент с тях. Раздала е на децата картички, на които има нарисувани най-различни обекти. Някои от тях са живи, някои от тях не живи. Имало автомобили, хора, растения, животни, играчки, най-различни други артефакти. И когато молят деца на възраст 4-5 годишни, да ги разделят по групи, много често се оказва така, че те слагат животните и хората в групата на живите, а растенията не. И им е трудно да разберат защо растенията са живи същества. И затова тази вечер се надявам, че по един или друг начин, с гостите, които са дошли, ще успеем да хвърлим малко повече светлина именно върху този въпрос. Първо обаче ви моля за аплодисменти, с които да приветстваме Румен, който за първи път ще бъде водещ на Рацио тази вечер. И на него разчитам да ми помогне да извлечем възможно най-интересните истории от гостите ни. И за да не ви бавя, защото нали, не сте дошли да ме слушате мен, а сте дошли да слушате това, което ще ни разкажат двамата доктори. Първо ще поканя доктор Галя Петрова. Трябва да отбележа доктор по генетика, нали? Това има значение. Не е доктор по философия просто да ни говори за дърветата. Моля за аплодисменти за нея. Заповядайте. Безопасни ли сме? Супер! Добре. Супер. Така, Галя, здравей. Здравейте. Много се радвам, че си на сцената на Рацио. Аз благодаря за поканата. Разкажи ни за твоя интерес, свързан с растенията. Как се появи изобщо твоята история с растенията? Ами, моята история започна от това, че аз исках да се занимавам с животни и да изучавам тяхното поведение. Но се оказа, че в България никой не го прави все още много задълбочено. И поради тази причина се наложи да се пренасоча към растенията, които до този момент наистина мислих, че не са особено интересни. Но в последствие и вече много добре знам, че моят живот ще бъде обвързан с тях и аз ще работя с растения. Надявам се още много дълги години за напред. Той случайно попадна при растенията, така ли? Случайно, да. Дори ги мислих за много скучни и безинтересни първоначално. Сега се отричам от това свое мнение. А кое според теб би направил най-голямо впечатление на гостите ни тази вечер? Свързано с живота и тайните на растенията. Ами, първото, което смятам, че ще бъде най-интересно, е, че всъщност те са способни да създават чудеса. Чудесата като на възкръсването. Те се доближават до божественото едва ли не, защото има растения, които са възкръсващи. Аз знам единствено за единствения вид една медуза, която е безсмъртна, но до сега не бях чувал за растения, които са... И имаме такива растения, които се срещат и в България. Те в цял свят са доста малко, само около 300 вида са тези растения. Два се срещат в нашата страна и дори едното, което се казва Хаберлен родопензис или силивряк, е световен първенец по устойчивост в такова състояние на пълна неактивност. Когато растението изглежда мъртво и привидно е напълно изсушено при точно такива условия, в каквито сме в момента, но при първите капки дъжд, при най-малко увлажняване, растението напълно се възстановява без никакви увреждания, нещо, което е напълно невъзможно при животно, човек или друго растение и продължава да си живее и функционира съвсем нормално. А безгранично време ли може да оцелее в това състояние на смърт, така да се така, каже? Научно доказано е, че 31 месеца може да оцелява в това състояние, след което се възстановява. Но експерименти не са провеждани дали би могло и още по-дълъг период да оцелее. Дори има една история, свързана с неговото откриване, че екземпляр от растението е изпратен на чуждестранни учени да го изследват в хербаризиран вид. Тогава все още не се е знаело, когато е се случило това, че растението е възкръсващо. И човека, който го изследва, пие чаша чай, която без да иска обръща върху листа хербари. И от тези капки чай, които попадат върху хербария, всъщност растението, което всички смятат, че е мъртво, всъщност се възкръсва и си продължава да си съществува. Което е добра новина за всички, които убиваме по 12 растения месечно, защото ги забравяме да ги поливаме. Тоест, това може да бъде гледано от всеки. Да, да. Страхотно.
за всички. А отглежда ли се това като домашен вид, такъв, който вкъщи да си имаш? Не, не може да си го отглеждаме вкъщи, защото съвсем доскоро растението беше в червената книга на нашата страна. Но в момента той явно се чувства доста добре в тези условия, които на нас не са ни особено приятни. И неговите естествени популации имат бум просто на развитието си и числеността му рязко се увеличи. Така че от един вид, който беше застрашен, в момента той е в много добро състояние, но все още се опазват естествените му находища. Но ние бихме могли да си купиме растителна добавка от аптеката, в която е включен екстракт от това растение или изсушени листа, защото то се оказва, че има и доста добър ефект върху процеси, върху естествените процеси на стареене за живите организми, така че намира и все по-широко приложение в, като еликсири, чудено средство за вечна младост. Не можем да си го отглеждаме вкъщи на балкона, но може да си добиеме с него, примерно, от една дрогерия. Нищо, нека бъдем оптимисти. Може би сега нямаме безсмъртни хора, но скоро поне безсмъртни растения ще можем да отглеждаме вкъщи, ако успеят да го запазят, нали така? Да, точно така. Ще е интересно, ако единствен начин да бъде победено е друго такова безсмъртно растение, като шотландски боец. Само този начин. Оставяш ги в двата края на стаята и чакаш да видиш какво ще стане. А всъщност на това ли е посветено на теб проучването ти, основно на този вид растение или на... То всъщност ти казваш, има няколко поне растения, които имат такива свойства или само те това? Те са около 300 в цял свят, но са типични за пустинните области и за тропиците. Уникалното на нашите е, че се срещат в умерените ширини, където климатът е съвсем различен. И в България има два такива вида. В цяла Европа са 5, в България са 2 от тези 5 вида. И да, това беше основната тема на моята докторска дисертация, изследването на тази хабърлея. Жестоко. Да. А от гледна точка на комуникацията на растенията, защото това е една от темите, които са може би най-интересни, аз като следях какво, за какво ще говорим тази вечер, може би нещо, което най-много впечатление ми направи. Растенията, които отмислихме съвсем доскоро, че всъщност не притежават нашите качества и нашата висша нервна система, осъществяват всички тези висши нервни функции, които имаме и ние. Само че не с помощта на нервни клетки, които са типични за хората и животните, а по техни си много по, бих казала, атрактивни начини дори, защото те комуникират чрез химични сигнали. Това са различни вещества, които наричаме летливи химични съединения. Те са много лекички, много бързо дифундират във въздуха и дори така, мисля, че съвсем скоро дърветата в парка ще започнат да отделят такива летливи органични вещества, които ако се вгледаме по-отблизо, може да ги видим като една много финна мъгла около тях и всъщност това е техния начин да си кажат едно на друго колко страдат в тази горещина и да по този начин, те, както ние си говориме сега с вас, така те си говорят с тези химични вещества, че не се чувстват особено комфортно. И те се оплакват от жегата, да си го кажем. Да. А за какво друго си говорят? Обикновено има ли така установено и... Те всъщност не спират. На дървета, клюки. Значи, че Бора в съседната градинка вече не спират, не спират да си говорят. Постоянно го правят. И не само, че си говорят с тези химични вещества, ами успяват дори да извикат на помощ и друга група гъбите, за които всички знаем, че най-големият жив организъм на Земята всъщност са гъбите. Гъбите, които се срещат тяхната коренова система. И растенията говорят както помежду си, така и с помощта на гъбите и тези големи, огромни гъбни клетки, наречени хифи. Така че те си обменят информация и на базата на химични вещества. И само от няколко месеца знаем, че на базата на електрически сигнали, които преминават през хифите на гъбите и дори учените вече са направили много кратък за момента, все още речник. Речник, с който могат да превеждат това, което те си говорят и успяват да идентифицират цели 50 думи в този речник. Така че растенията смятаме, че са много по-съвършени и по-добре развити от това, което съвсем доскоро мислихме, че са доста примитивни в сравнение с нас. Да. Аз имам въпрос. Колко от тук хората харесват миризмата на прясно косена трева? Е, много си. Лоши новини за вас. Много лоши новини. Всъщност, именно това е тихия, може би не толкова тих вик на растенията, с който те си казват, че ги боли.
Да, този мирис, който ние усещаме и който всъщност ни навява през лято едни такива романтични мисли, е техния зов за помощ. Така те се оплакват и казват както сами на себе си, и на така и на другите видове, а и на нас, но ние не успяваме да ги чуваме явно все още много добре, че ги боли. Боли в кавички казано, защото казахме, нямат нервна система като нашата. Но това, че други организми нямат нервна система или нямат това, което ние познаваме като част от нашите висши нервни функции, не означава, че те не комуникират по техен своеобразен си начин. Тоест това, че ни харесва всъщност е малко като обичан миризмата на напалм рано сутрин, да. Така ли? Доста кофти новина за нас. Те по-скоро сами между себе си разговарят и си казват, че се харесват с тези приятни летливи аромати, които отделят. Ага. Например, всички обичаме мириса на лавандула, на розовия цвят и на различни други растения. Така те са, разговарят помежду си, че се харесват и биха искали да се сближат. Не съм сигурна, че на нас ни говорят в този момент. Прямо нас са по-скоро така да искат да ни кажат, че ги боли, че не им харесва това, че сме наблизо, че им режем стъбълцата. Негативна комуникация. Аз имам един бонсай вкъщи, който обикновено ми казва, премести ме малко по-към светлината и се протяга и, там и към дай, да порасна малко, светли места. Доста да. Честно, как ги оставаме да не порасна. А освен със себе си, комуникират и с други живи организми. Да, най-вече със своите наприятели, различните видове, които се хранят с растения, отново комуникират на базата на тези химични сигнали. Като ако едно растение било нападнато от гасеница, звука, който тя възпроизвежда докато хрупка листата на растението, учените са успели да го диференцират и са установили, че ако го пуснат на друго растение, то веднага започва да синтезира много по-голямо количество тези защитни химични вещества, отколкото ако му пуснат някакъв друг звук, който растението не разпознава като заплаха. Това е все едно, ние да чуем, че някой хрупка чипс и този звук да ни дразни, само че растението не го дразни, то се страхува, предизвиква страх у него и то започва да се бори по своя си начин. Аз четох, мисля, че беше точно в книгата на Во Лебен за това как сега ще кажа акации, ама не съм сигурен, когато ги грискат разни жирафи, стават по-горчиви. Да. И ставайки по-горчиви, започват да разпръскват едно вещество, което кара и всички околни акации също да станат по-горчиви, за да може да разкарат жирафите, да не си хапват от тях, да ги преместят към друга популация. Тоест, искаш да кажеш, че животните помежду си от време на време се ухажват и си казват колко много се обичат и се харесват и ела по-близо и пръсни семето си върху мен и така нататък, но всъщност с всички останали комуникират по-скоро негативно. Как подушваш ли болката ми? Или дано ти приседне? Точно така е, поне ние имаме такива познания до момента, че към нас са по-скоро негативни. А относно класическата музика или музиката и пускане на растенията, за да я слушат, мит ли е по-скоро, че растат повече на класическа? Ами това... Нямаме строго научни доказателства, затова не мога да кажа дали им харесва или не им харесва. По-скоро е лека манипулация. Ако има доказателство, че това наистина е така и че обичат да слушат класическа музика, примерно, ако успеем да го докажем, това е добре за нас, нали? За да знаем как да си общуваме. Още един начин да си общуваме с растенията. Но не сме го доказали. Не сме го доказали научно, да. Не окончателно, нямаме научни доказателства за това. Тоест, Любо може да продължи да си пуска слеер на кактусите и това не е проблем за тях. Да. Имаше на интернет шега, че растат естествено най-добре на регетон, защото искат да стигнат до копчето за изключване на музиката, за да спрат. Така че може би хубавата музика няма да ги кара да растат, а лошо в този случай. Добре, на какво още интересно си попада в твоето изследване на растенията? Така, нещо, което на теб ти е сграбчо вниманието, нещо, което ти кажеш, почти неподозиращо си попаднала сред тях. И с какво успяха да те изненадат и да те спечелят? А не така да караш цъка-цъка една-две години и после да се откажеш от тях и да се върнеш към живота. Не, няма да се откажа със сигурност от тях. Може би също нещо, което ми е много интересно, то пак е във връзка с комуникацията, е, че съвсем наскоро разбрах, че един от начините, по който те си комуникират и който сравнително отскоро е известен, е, че си комуникират с
невромедиатор, който ние използваме. Mm-hmm. Невромедиатор, това е веществото, което прави контакта между две нервни клетки. И благодарение на тези вещества, ние имаме спомени. Спомени, запомняме различни неща. И същото, ама съвсем същото, като химичен състав, използват и те, за да си изграждат спомени. Това също е изследване, проведено съвсем наскоро, и съвсем наскоро стана ясно изобщо за науката, че растенията имат и памет. И това е направено, това проучване с насекомоядното грешка, с мимозата, срамежливата мимоза, която си свива листенцата при допир. И се оказва, че ако многократно се допреме до листенцата на мимозата, но нищо не последва за нея като заплаха, в един момент тя спира да включва този свой защитен механизъм. Някой би казал, че се уморила да повтаря нещо, което е безсмислено и така нататък. След месец се повтаря експеримента, но мимозата отново не реагира. Това доказва, че тя има памет. Памет, нещо, което мислихме, че е характерно само за нас хората и някои, не всички, за някои животни. И оттам насетне започват изследванията, които доказват, че паметта на растенията се базира на връзките между техните клетки с това вещество, чрез което ние изграждаме спомени. За мен това наистина е уникално. Организми, които ги мислим, че са примитивни, че са назад в еволюцията, всъщност използват същите средства за памет, да запомнят, да си изграждат емоционални, ако искате, спомени, и наречете, по същия начин, както и ние, без да имат нервна система. Тоест да не си говорим тайните близо до растения, сред това да бъде използвани. Точно така, да. Трябва да бъдем по-дискретни. По-дискретни да бъдем. Това е страхотно. Аз си представям бъдещето полицията, която разпитва фикуса ти, дали си говорил случайно някакви галости около него. Със сигурност. Аз между другото да кажа, забравих да ви кажа в началото на вас, зрителите, които имате ръце и мобилни телефони, не на дърветата, че можете да влезете в slide.do и там има един хаштаг, да напишете хаштаг plants, растения, където можете да задавате въпроси. В последната сесия ще четем от въпросите, които вие сте задали, тъй като обикновено задавате много въпроси, най-вероятно няма да може да отговорим на всички, но поне на някои от тях. Та, ако нещо ви стане интересно, докато слушате това, което представят гостите ни, просто напишете го като въпрос в слайдо, за да можем после да го обсъдим. Имаме си един половин час накрая посветен само на това. Говорки за памет, колко може да говорим за интелект при растенията? Ами, за мен те имат някакъв своеобразен интелект, не интелекта както ние го разбираме при нас. Но всичките тези насекомоядни растения, които отдавна са неизвестни, всъщност те използват различни хитрини да привличат своите жертви. Поставят капани, наподобяват мирисните вещества, които отделят опрашващите ги насекоми или по-едри гръбначни животни, за да се привличат. И по този начин привличат своите жертви. Така че за мен това даже е хитрост да използваш своите възможности да прилъжеш някой, да го излъжеш. Нещо, което е съвсем типично за нас хората, които се смятаме за връх на еволюцията. Така че за мен това е вид интелект. И също като интелект бих разчела това, че те могат да манипулират друг биологичен вид гъбите, да си изграждат своя социална мрежа, както и ние имаме социални мрежи. Да. Но с по-малко спам, отколкото нашите. Да кажем все пак и защо, защото това е едно нещо, което научих на много късна възраст, защо има растения, които трябва да ядат, примерно насекоми и съответно друго животинче, което попадне при тях. Да, ми обяснението е съвсем простичко. Обикновено това са видове, които се срещат на много неблагоприятни като условия почви или местообитания, където хранителните вещества са изключително малко. И те не могат да си добавят достатъчно количество протеини най-вече. Най-лесният начин е да привлечеш някакво насекомо или някакво древно гръбначно животно, което да ти послужи като източник на протеин. А колкото повече протеин, толкова повече при нас хората, специално това е движеща сила на нашата еволюция, толкова повече се развива нервната ни система, ако има достатъчно количество протеини. Явно растенията също впрягат този ресурс по някакъв начин да наподобят и нашата нервна система в своите така по-висши функции. Не е като нашата, разбира се, но се доближава като функция. Той всъщност са доста по-интелигентни, отколкото изглеждат на пръв поглед. Да. Ние седим така, гледаме ги лошо, казваме, какво ми мълчиш, бе, тук искам обяснение, казвай какво е станало. Така, да, също те са много добри манипулатори, както разбираме сега. Да. Чудно ми е,
понеже мен този въпрос ме гложди от семинара ония ден за това как да обясниш на децата, че растенията са живи. Ти как би обяснила на едно дете на 4 години, което не вижда голяма разлика между растението и един камък, че всъщност има нещо между тях, което все пак прави растението живо, а камъка не? И класическото обяснение на това как да различиме живото от неживото е, че живото може да се възпроизвежда. Но за едно малко дете би било много по-интересно, примерно да му занесеме една саксия, срамежлива мимоза, и да го накараме да пипне листенцата й. И тъй като се свият един камък, колкото и да го пипаме, той няма как да ни отреагира. Нали? Може да го раздробиме на парчета, но той няма нищо да направи, докато растението веднага ще реагира на нашия добир. И това също е нещо уникално, което се оказа, че клетките, с които растението реагират на допира, са абсолютно същите като устройство, и докато ние ги имаме само по повърхността на кожата, mm-hmm. растенията ги имат тези клетки и рецептори във всяка една тяхна, тези рецептори на клетките във всяка една тяхна клетчица, и всъщност благодарение на тези наши клетки ние можем да жонглираме, да усещаме примерно топките, с които жонглираме, а на растенията им служат като средство да оцеляват и да се приспособяват борбата за съществуване. Пак интелект. Нали е двоен меч, защото примерно лютите чушки стават люти, за да не ги ядат, но пък ние развиваме страхотна любов към капсаицина и ги ядем повече. Така е, да, ето пък понякога нещата се се прецакват, защото еволюцията не винаги върви само напред и в правилната посока. И при нас хората има доста неща, които е забравила да коригира или все още не е успяла да коригира. И ни е оставила някои органи, които ние не използваме, но все още си ги имаме с нас. Така че еволюцията не е безгрешна. Но е истинска. Да. Но е истинска, да. Да. Мисля, че това е перфектният момент, да. В който да направим една кратичка 10-минутна почивка. Надяваме се, че не сме ви липсвали много в тези 10 минути. Сега е време да поканим и втория ни гост, който също е доктор от различно направление обаче. Той е доктор по изкуствознание. И какво общо има с растенията, мисля, че е редно той сам да ви каже. Затова искам да поканя Любен Домозецки да се присъедини към нас. Благодаря. Мерси. Заповядай. Благодаря. А вие не забравяйте за Слайдо. През цялото време, докато той говори, ако чуете нещо интересно, за което искате да научите повече, slide.do, хаштага plants. Заповядай. Има страхотни въпроси вече, един от които е свързан с ризата ти, всъщност. С ризата ми? Да. Страхотно. Какъв е той? Къде си я взел? Аз мислех, че защо този би излязъл с тази риза по улиците. Страхотно е. Абсолютно не сме се наговарвали за това да са с... Да, между другото трябва да отбележа, че всички имаме някакъв орален мотив, а не сме си разменяли никакви оговорки. Но така, че просто... си комуникират растенията от ризите ни в момента. Това е безформно. А ние може би чрез гъби някак си сме си предали тия съобщения. Добре, кажи ни сега и ти на свой ред как влезе в света на растенията, какво се случи, че да се занимаваш с тях и в момента да си на тази сцена. Ами, може би има някакво съвпадение с това, което Гала каза, защото аз всъщност също както не е първоначално се интересувах и продължавам и до сега да се интересувам изключително много от животните. И този мой интерес в областта на зоологията и ботаниката всъщност датира много отдавна, от ученик още. Впоследствие аз избрах друго професионално развитие и по-точно заниманията ми с изкуство, като изкуствовед. Завърших Националната художествена академия, именно тази специалност. И впоследствие започнах да се занимавам и с рисуване. И тогава отново се обърнах към този мой първи интерес, така да се каже, към науката, именно към зоологията и към ботаниката, пресъздавайки растения и животни с научна илюстрация. Това беше повод да обърна така специално поглед към растенията и към една много специфична група растения, а именно орхидеите, които задълго заковаха вниманието ми и всъщност в продължение на няколко години се занимавам доста активно с изучаването на орхидеите в България.
Пак казвам, аз не съм биолог, не съм ботаник. Моите научни изследвания са в съвсем друга област, но мисля, че благодарение на научната илюстрация успях да намеря допирна точка между зоологията, ботаниката и изкуството, т.е. между науката и изкуството под някаква форма. И тези занимания доведоха до реализирането на една, бих я нарекал, много странна книга. Това е книгата «Орхидеите в България», която беше издадена в началото на тази година. Тази книга се появи много спонтанно и всъщност тя представлява фототипно издание на един мой, да кажем, полеви дневник. Какво значи фототипно издание? Да, фототипно издание означава, че това издание пресъздава едно към едно оригинала. Тоест, в случая аз имам един дневник, който съм си попълвал на ръка и в който съм описвал моите наблюдения, свързани с орхидеите. И в последствие тази книга едно към едно го пресъздава с ръкописния текст, с абсолютно всички рисунки, които са включени в тази книга, защото мисля, че те са именно важни за определянето на съответно различните видове орхидеи. И всъщност появи се това желание, този стремеж въобще да направя такъв дневник, защото се оказа, че няма в България обобщаващо издание, което да събира всички видове орхидеи в България. Колко вида има? Имаме ли достатъчно в нашата държава? Ами да, в България има много видове орхидеи. Всъщност те нямат много общо с това, което по принцип си представяме, когато чуем думата орхидея. Когато човек чуе орхидея, си представя нещо много екзотично, с изключително впечатляващи багри, нещо като от твоята риза. Между другото, отговорът е кроп, както каза някой, който ми помогна да се прочете етикет. Да. Но всъщност орхидеите в България, с изключение на няколко вида, са много по-дребни, с много по-малки форми, с много по-незабележими багри, но все пак те принадлежат към групата на тези изключително любопитни растения. И за да отговоря на твоя въпрос, в България се срещат около 77 вида. 77 вида орхидеи. Което никак не е задържава малко. Задържава с едно море само. Това е страховно. Ако бяхме на три морета, да, може би щяха да са над 200. Да. Но тук бързам да кажа защо използвам думата около. Ага. Защото биологичното разнообразие на дадена територия не е константна величина. И то се променя във времето поради различни фактори. От една страна появяват се нови видове или пък изчезват някои, които вече са присъствали. В българската флора има два вида орхидеи, които вече са изчезнали от нашата природа и не могат да се видят. Каква е причината или не се знае? Причината основно е промяна в местообитанията, тъй като орхидеите са изключително чувствителни към средата, в която живеят. Те са едни, според мен, много интелигентни растения, защото тяхното развитие е достойно за един истински роман, например. Но изчезването на тези видове е свързано с промяна в местообитанията. Най-често става дума за пресушаване или въобще за засушаване. Но от друга страна пък различни други климатични промени довеждат и до проникването на по-южни видове. Всъщност един от най-новите за българската флора видове е един средиземноморски представител, който беше открит в България преди няколко години в най-южната част на страната. Освен това, трябва да отбележа, че се променят видовия състав се променя, защото се променят и концепциите на учените за това какви са границите на вида, т.е. кое ние приемаме за вид самостоятелен и какво може да приемем за подвид на нещо друго, а не за самостоятелен вид. Тук, разбира се, с Галя може в последствие да продължим тази тема, защото тя заслужава по-голям коментар. Но точно поради тази причина, защото се променят възгледите и някои растения, които в миналото са приемани за отделни видове, днес са вкарани в едни по-големи групи, да ги наречем супервидове, които обединяват повече таксони. И всъщност поради тази причина
се променя и броя на растенията, които ще кажем, че се срещат в нашата природа. Но действително България разполага с изключително разнообразни местообитания. Имаме високи планини, които са много стари масиви. Имаме също така море, макар и само едно. Но пък имаме и средиземноморски течения, които проникват от някогашните ни други морета, което пък обославя проникването на някои по-южни видове. Така че ние сме в средата на една много интересна територия на центъра на Балканите, която територия обославя едно действително много голямо биологично разнообразие. Това не е само за орхидеите, това е факт добре известен и за много други групи, и при животните също така, и при други групи растения. А те имат ли определени специфики, които ги правят, може би по-трудни за отглеждане? Орхидеите се отглеждат трудно, главно защото тяхното развитие е свързано с подпочвени гъби. Става дума за орхидеите, които живеят в Европа, защото, разбира се, има и сапрофитни видове, но тук вече няма да навлизам в някаква много строга, много строги подробности, но все едно видовете, които се срещат в Европа, диворастящи орхидеи, тяхното развитие е свързано с определени гъби, които живеят в почвата. Първо, семената на орхидеите са много малки, те нямат почти никакви хранителни запаси, ако мога така да се израза, и тези семена, попадайки в почвата, за да покълнат и за да се развият и да достигнат до възрастно растение, което да се размножи и да продължи съществуването на вида, имат нужда от тези гъби, които се срещат в почвата. Благодарение на този, да го наречем, гъбен партньор, някои видове орхидеи продължават да съществуват през целия си жизнен цикъл, т.е. гъбите им помагат да се хранят и да се развиват. Поради тази причина на някои места има орхидеи, при това даже повече от един вид. Много често, когато на едно място има една орхидея, там ще намерим и други, защото явно почвата е богата на точно такива видове гъби, които им помагат те да се развиват и да съществуват. Но ако ние вземем една орхидея, изкопаем я от почвата, защото орхидеите, подобно на други растения, имат грудки, които са така наречената подземна част, и я пренесем в саксия и я сложим на терасата, почти със сигурност тази орхидея ще загине, защото ние не можем да пресъздадем точно тази среда, в която орхидеята, дивата орхидея, съществува в природата и се развива благодарение на тези подземни, да ги наречем, гъбни партньори, както вече казах. Тоест проблема не е в нас. Проблема не е в нас, okay. Но не е хубаво да пренасяме орхидеи с една дума. А ти все пак къде ги намираш ти орхидеи, защото трябва да ти призная, аз не си спомням някога където и да съм открил, сега ти ме шашкаш 77 вида и така нататък. Орхидеи се срещат в почти всички видове местообитания в България, от морското равнище до почти под връх Мусала. Орхидеи се срещат в широколистни гори, орхидеи се срещат в иголистни гори, орхидеи много често се срещат в пасища и ливади. Много е важно да бъдат поддържани тези пасища и ливади. Това е една много интересна тема и една много важна посока, защото в миналото в България е имало изключително активна паша и така са се поддържали много големи територии с ливади, където са съществували определени видове растения. Сред тях са и много видове орхидеи. В един момент обаче тази паша, така да се каже, замира и тези открити пространства, тези ливади започват да обрастват и това много сериозно променя видовия състав, защото определени видове не могат да живеят в сред храсти, а искат открито пространство. Така че това е още един пример за промяна на местообитанията, която промяна довежда и до промяна на биологичния състав на определена територия. Но орхидеи се срещат на много места. Орхидеи има на Витоша, орхидеи включително дори има и в някои междублокови пространства в София. Бре. Разбира се, пак казвам... По-скъпите квартали най-добре. Къде? В по-скъпите квартали. В Изгрев, примерно. Да. Ами, не точно. Но всъщност бих казал, че някои от тези видове действително са много малки като размери и много дори невзрачни като на пръв поглед
обаче. Защото ако човек се вгледа в тях и в устройството на техния цвят, всъщност ще установи, че той е много сходен като форма и като структура до тези цветове на пишните фаленопсиси или на разни други тропически орхидеи, които сме свикнали да виждаме в цветарските магазини или в ботаническата градина. Например. А заедно ли растат на едно място или обикновено са поединично? Т.е. случва ли се някъде да видиш, примерно, малка колонийка от орхидеи? Те са много интересни. Можеш да видиш малка колонийка от орхидеи. Орхидеите, подобно на други видове, имат възможността да, така да се каже, да мигрират, да се преместват, макар и с много малко разстояние. Също така, когато ние видим няколко стръка, които са на някакво разстояние един от друг, много често става дума за един организъм, който е свързан под почвата, в почвата с един общ подземен орган, но благодарение на едни израстъци в почвата, които се наричат столони, тези растения могат да се местят напред-назад в почвата и има един вид, който е много интересен със своето развитие. Той е широко разпространен в България, много интересен като растение въобще, казва се змийско езиче, това е едно от народните му названия. Аз много обичам да използвам народните названия на растенията, защото в миналото хората са обръщали много голямо значение на природата и са забелязвали някакви дребни детайли, които са им правили впечатление. И така всъщност се появяват народните названия на много видове растения. Тази орхидея, змийско езиче, тя първо, че се развива много бавно. Първо, за да покълне, на нея са и необходими няколко години. Става дума само за покълване. Да. След това, за да докара до цвят, са и необходими още няколко години, понякога дори десетилетие. И в един момент ние виждаме едно много красиво възрастно растение, което ние си мислим, че може би е поникнал миналата година или преди една година, но всъщност то е на възраст от 30 или дори 40 години. Орхидеите са много дълголетни също така. Освен това, тази орхидея е интересна с това, че тя малко по малко може да се мести в различни посоки. Правени са подобни изследвания с определени маркери до определени растения, които маркират къде растението се е намирало в дадена година, в даден вегетационен сезон. На следващия вегетационен сезон растението се намира с някакво и понякога сантиметри, но в страни от първоначалния маркер, което означава, че тези растения малко или много мигрират в някакви посоки, които, разбира се, на тях са им подобни. Правят си крачките за годината. За годината. Говоряки за тези по-взрачни, по-красиви орхидеи, които приличат примерно на пчели, на други насекоми. Как знаят да приличат на тези насекоми? Защо го знаят? Ами, както каза Гала, еволюция. Еволюцията е много, много интересно нещо. Действително, това са едни от, за мен лично, едни от най-впечатляващите орхидеи в нашата флора, така наречените пчелици, тяхното или бръмбърчета, тяхното название не е случайно, защото цветовете на тези орхидеи наподобяват на мъжка пчела, на един много конкретен вид мъжка пчела. Всяка орхидея наподобява на много строго специализирани видове. На женска пчела, извинявам се, но привличат мъжката пчела, която каца върху този цвят и се опитва да прави така наречената псевдокопулация и по този начин всъщност опрашва растението, извършва, помага за неговото размножаване. Понякога тези орхидеи са много, строго специализирани. Те привидно са много близки и ако ние ги погледнем дори едно до едно, ще си кажем това е един вид растение, но всъщност те са много строго специализирани към конкретен вид насекомо и привличат именно него и позволяват само то да извърши опрашването, елиминирайки възможността от хибридизация между отделни видове. Също така в България, освен пчелиците, има още един много интересен вид орхидея, може би един от най, така да се каже, представителните ни, който най-много отговаря на общата представа за
орхидея. Това е така наречената венерина пантовка. Тя е една изключително рядка орхидея, много красива, с един много любопитен цвят, който всъщност долната част на цвета е оформена. Не знам дали всъщност... Ето това е една пчелица, един типичен пример за пчелица, такава орхидея. А пък венерината пантовка, тя има много интересно устройство на цвета. Отново опрашването е супер любопитен механизъм. Тя, ето това е венерината пантовка, която в България е изключително рядка и се среща само в... Тоест, известни са само две находища в Родопите. И в двете находища растението се среща е представено с единични екземпляри, така че бихме го дефинирали като критично застрашено. Любопитно е да се каже, че този вид в България е на южната граница на разпространението си. Какво значи това? Означава, че тя е по-скоро разпространена в Централна и Северна Европа и всъщност е свидетел за предишни застудявания в нашата природа и е оцелява в един много стар масив като геоложко образование, каквито са именно Родопите, в две доста изолирани едно от друго находища, но действително един много интересен представител на нашата флора. Аз мога ли да те метна в една малко по-различна тема? Преди 2 месеца на гости на Интералия, макар и не на живо така, в подкаста ни беше преводача от английски Александър Маринов Санчо. Не знам дали го познаваш. Той беше добре. На представянето на книгата. Даже той дойде в представянето на книгата ти и правихме записа точно след това. Беше много развълнуван тогава. Супер. С него си говорихме за птиците. Сигурно знаеш, че той е любител орнитолог. Той е, да, много запален орнитолог и с огромен опит в тази област. Да. И тогава започнахме разговора всъщност ние през литературата. Сега аз теб няма за литературата да те питам, а за българското изобразително изкуство. И той каза, че има едно много интересно наблюдение и това е, че природата като че ли цялостно и птиците в частност не се срещат толкова често като централен образ в българската литература. Все едно малко или много бягаме от тая тема. Каква е ситуацията с растенията и българската илюстрация? Дали научна илюстрация или извън нея, нали, тук вече ти ще ни разясниш какви са тънкостите. Ами, що се отнася до научната илюстрация, научната илюстрация като жанр се оформя сравнително късно в нашето изкуство. Нашето модерно изкуство, така да кажа, е всъщност и доста младо, защото то започва да прави своите първи крачки едва след освобождението. Много е любопитно, че всъщност природата привлича вниманието на някои български художници, включително и някои от по-старите български художници. Тук бих дал един много любопитен пример с Захари Зограф, който за мен лично е така връх в нашата иконопис и въобще в църковното изкуство, напълно в духа на българското възраждане, но напълно извън канона на църковната живопис, се оказва, че той има едни много интересни рисунки, които са именно на цветя и на животни и са правени от натура. Тоест, природата под някаква форма привлича вниманието на художниците и те проявяват, така да кажа, един много аналитичен подход, напълно в духа на... Но това, разбира се, е нещо много добре известно. То и италианския ренесанс се основава на този аналитичен подход към природата. Именно изучаването на природата за Захари Зограф е една възможност да прекрачи границите на канона, ако мога така да се израза. Беше любопитно за мен, аз по-подробно се занимавах с изучаването на анималистиката в българското изкуство. Оказа се, че макар и с плахи опити и макар и много често на границата с други жанрове, но всъщност този жанр присъства в нашето изкуство. Що се отнася до научната илюстрация, тя започва да се формира в България сравнително късно. Казвам сравнително късно в сравнение с други европейски страни, където този жанр има много дълги и много дълбоки традиции, още от периода на 17-18 век. Това нещо в България започва едва, бих казал, дори втората половина на 20 век. Тогава за първи път се появяват
имена, които се занимават с правдоподобното пресъздаване на растения и използване на тези илюстрации, на тези произведения художествени за научни цели, публикуването им в специализирани издания. Беше ми много интересно да се запозная с такива имена, с такива автори. Беше ми много интересно да проследя процеса на създаване на една научна илюстрация, защото представете си, в миналото, само преди 50 или дори 100 години, ако говорим за други страни, когато не е имало интернет, когато не е имало толкова широко разпространена фотография, как всъщност един научен илюстратор е създавал една научна илюстрация? Много често са били използвани хербаризирани растения, които обаче са загубили първоначалния си, така да кажем, обем. 3D вид и обем. Да. И това се личи в тези научни илюстрации. Да, те са изключително правдоподобни. Венчелището е три пъти по-дълго от тиченката. Стъблото е слабо овласено само в горната си част. Но когато растението е погледнато, то няма този, така да го наречем, 3D ефект. Няма тази обемност, тази дълбочина. Изглежда като прегазено с валък. Например, или като хербаризирано. Но благодарение на фотографията всъщност, аз лично като научен илюстратор и като занимаващ се с научна илюстрация, благодарение на фотографията много често аз събирам много и различни снимки на един и същи вид растение, защото целта на научната илюстрация не е да илюстрира и да пресъздаде един конкретен вид растение, а целта на научната илюстрация е да пресъздаде идеята за това растение, т.е. да направи един събирателен образ, в който всички тези характеристики, които са необходими за разпознаването на вида, да бъдат отразени и да бъдат пресъздадени. Поради тази причина аз също прибягвам към използването на множество снимки, които да ми помогнат да изграда една по-обща представа, а не да илюстрирам един конкретен вид. Защото много често, както и при нас хората, но всеки един от нас има свои специфични белези, които го различават от всеки един останал, но все пак ние сме един общ вид. Тоест ти снимаш, разглеждаш. Много често, да, много често използвам възможността, когато съм в природата, да снимам. Понякога правя много снимки на едно и също растение. Това се струва. Да, изглежда много, много досадно за съпътстващите ме. Но всъщност това е много важно за мен, за да мога да добия представа как това растение, как изглежда това растение, кои са най-важните му белези. И след това, когато събера всички тези снимки на куп от различни части на неговия ареал и от различни места, да си създам в главата един общ образ, който в последствие идеалната орхидея, идеалното оле, идеалната перуника и така нататък. Жестоко. Ами, много ти благодаря за това изложение. Да направим още направим 10 минутна пауза. Преди да си починете, само да ви подсетя, че можете да влезете. Последен шанс да влезете в слайдо, хаштаг plants, и да напишете въпросите си, които ние ще се опитаме да зададем, но не обещаваме, че ще успеем всички. Аз видях, че още след първия панел имаше цяла река от въпроси. И също така да кажа, че този разговор се осъществява благодарение и на столична програма Култура, което е важно, т.е. те ни подкрепят, както естествено на нашите страхотни гости, които след малко ще ги съберем на сцената. И последно съобщение, може да си вземете дъх, както и ние. Книгата на Любен можете също да откриете на щанда на Рацио. Да, благодаря ви, 10 минутки и следващата програма. И аз благодаря. Благодаря. Да, браво! Мерси, че сте до края на този извънреден час по природознание, където ще стигнем най-накрая до въпросите и съответно отговорите на това, което ви вълнува. Най-много ви е развълнува по време на нашата дискусия. Нека да започнем с първия, с слона в стаята. Въпроса, къде е Петко? Аз купувам днес квотата на хората без коса, които водят, така че и с брада, така че това е отговора на този въпрос.
Можете да гласувате кой е по-добрия Петко. Да. След края може да избере. Добре, да ви питаме сега първо вас двамата. Шегата на страна, докато слушахте това, което представяше другия, има ли нещо, което ви изникна така като интересна тема? После обещавам ви вашите въпроси. Не се чува? Не се чува, да. Ето, сега оправят го. Аз мога и да викам по принцип, но предпочитам не. Утре, като трябва да живея, ще бъде трудно. Затова просто говоря 6, 6, 8, 10, 12. Чух. На 8 се чуваше, на 6 не. Може би... Че се чува си. Да, добре. Докато слушахте един други го, възникнаха ли някакви интересни коментари, които да може да допълните? Аз, например, бих могла да допълня, както си говорихме, че имаме толкова много орхидеи на нашата толкова малка площ България, че всъщност една голяма гордост, която би трябвало да бъде за нас всички като българи, защото обикновено ни свързва с нещо негативно, е, че ние сме водеща страна в Европа по растително биоразнообразие и бяхме на пето място, но вече сме на трето даже. Даже преди пилон на прожен. Да. Тъй като се оказва, че България е един видообразуващ център за растителните видове, които много лесно хибридизират, включително и за орхидеите има такива данни. И постоянно се откриват нови видове, докато в света това се случва, да речеме, за година се открият около 20 нови вида. У нас годишната бройка е такава. Така че ние може да скочим и още по-напред класацията. Това ми хрумна, че не е лошо да го знаем. Страхотно богатство. Нещо, което да се гордеем. Да, действително България е една територия с много интересно биоразнообразие. И това за видообразуващите центрове е много любопитна тема, която специално ме интересува. Защото в момента орхидеите са в процес на видообразуване. Много видове хибридизират помежду си и тези хибриди впоследствие стават устойчиви и така всъщност се появяват нови форми, които впоследствие вероятно ще стигнат и до нов вид. И всъщност при орхидеите, въобще Балканите, България, но също така и част от Гърция, са едни от най-любопитните територии за диви орхидеи. Има огромно разнообразие на пчелици именно на територията на Балканите и всъщност това е една от така най-любопитните групи за мен, които са една мистерия, защото за съжаление има много малко генетични проучвания, които стабилно да кажат колко точно вида съществуват, защото разчитайки единствено и само на, така да се каже, физическия облик на растението, който ние виждаме, неговите размери, цвят и така нататък, не може да бъдем сигурни дали става дума за само един вид, за два много близки вида, за два вида близнаци и така нататък. Но тук, разбира се, трябва да се намеси генетиката, която и генетичните проучвания, които да помогнат при установяването на този финален брой видове. Проработи ли микрофон? Вече съм жив. Чувате ли ме добре вече? Да. Не. Да. Да. Супер. Ура. Добре. Имаме един въпрос от Мина. Мина е питала, защо регистрираме миризмата на опусена трева като приятна, след като би трябвало да сигнализира за болка? Да, защото съвсем доскоро не знаехме този факт, че всъщност мириса на окосена трева е тихия или не чак толкова тихия вик за помощ на растенията. А как го научихме всъщност това нещо? Имаш ли представа? Ами това се прави чрез анализи, когато едно растение в лабораторни условия бъде наранено и се прави в така наречения фитохимичен анализ на веществата, които то отделя чрез различни съвременни методи. И когато се установи, че когато нараняваме растението, преобладават определени компоненти, които знаем, че са такива летливи вещества, за каквито говорихме с мирис, вече може да ги свържеме с тихичкото страдание на растението. Той е доста трудно с тези шумни косачки, изобщо нещо да се чуе от... Даже и да викаха, няма да може да разберем. Ти спомена за народно название на орхидеи, мисля, че змийско езиче. Да. Точно така. И други такива има ли? Ами има, да. Всъщност орхидеите са били познати на нашия народ доста отдавна.
И съществува една дума, която е събирателно, така да се каже, за може би много видове орхидеи. Това е думата салеп. Доколкото ми е известно... Коковичи тя... сълзи? Не. Не. Салеп. Просто ага, салеп. Само салеп. Това, доколкото ми е известно, е турска дума. И всъщност с нея се назовава една много интересна напитка, която се прави от грудките на орхидеите. В миналото са събирани грудки от орхидеи, които имат специфични вещества. След това, разбира се, те се изсушават по специфичен начин и може да се направи от тях една ферментирала напитка, която има много приятен вкус, а също така и аромат. И всички видове салепоподобни, които нашия народ или нашите предци са виждали по полетата и по поляните най-вече са събирали, са наричали салеп. Това е едно от така най-широко разпространените имена на дива орхидея в България. Много често обаче под тази дума салеп се обединяват повече от един вид салепи. В България има повече от 10 вида салепи, а отгоре на всичко в тази група влизат и видове, които нямат нищо общо с род салеп, а някакви подобни растения, които просто са приличали на салепите. Така че това е едно народно название. Тъй като друга част от орхидеите, салепите, те са много атрактивни, много привлекателни със своя цвят. Често те са в пурпурно или в жълто. И са правили впечатление на хората, за да им дадат някакво име. Тук искам нещо специално да кажа, че разбира се, салеп вече не се прави в България, никъде за щастие, защото да се направи салеп означава, че трябва да се изкореняват орхидеите, а почти всички орхидеи в България са защитени и е забранено всякаква форма на тяхно събиране, тъй като са изключително уязвими. Доколкото ми е известно, в Турция се отглеждат специално орхидеи, благодарение на които се прави салеп, който може да бъде закупен от някъде от магазина или така нататък, но домашно приготвения салеп не е добра идея в никакъв случай. Още повече, че когато става дума, както споменах, за такива бавно развиващи се растения, бавно развиващи се в смисъла не интелигентни. Защото сега говорихме колко са интелигентни изведнъж. С много така да кажем дълъг период на развитие. Но пък от друга страна, когато правех книгата за орхидеите в България, исках задължително за всеки един вид да бъде сложено и неговото българско име. Малко са действително видовете, които имат, така да се каже, народни названия. Повечето от тях са или преведени буквално от латински, като например, и звучат като някакви заклинания, например орхидеята Траунштейнера, която се среща тук в Витоша, или пак орхидеята Листера, която е много дребна и почти никой не обръща никакво внимание. Но пък някои наши ботаници са измислили доста сполучливи имена. Разбира се, до голяма степен това е преводно и от латинското име на самото растение. Има една група орхидеи, които се наричат дланокоренници, защото грудките на тези орхидеи наподобяват длан с пет пръста, изключително добре оформени. И те действително... Малко страшно. Да, наистина е малко страшно. Когато се извади и видиш ръка отдолу. Това е повод да не вадим орхидеи. Да, не да го правете, може да се оплашите. И е противозаконно като цяло. Най-малко. Да. Добре. Аз задам тук жестокия въпрос за веганите. Само, че ми избяга някъде. Тоест, дори като вегани причиняваме болка на други живи същества, на запис пред всички вегани в публиката, ще бъде ли потвърдено това или отречено? Така, не искам да съм твърде категорична, но да. Елиминирахме една причина да бъдете вегани, но не извиняваме. Нищо не мога да се яде. Нищо вече. Сянка. Природата така е устроила всички живи същества, че за да оцелеят, те трябва да се хранят с някакво друго живо същество. Дали ще сме вегани, хищници, всеядни, така или иначе, причиняваме вреда на някого, но когато е оправдано,
За да оцелеем. Добре, това беше въпрос от Anonymous. Трябва да отбележи, че на всяко наше събитие Anonymous е винаги супер активен и задава. Да, е въпрос. Но също така Йоанна ни е задава един въпрос, който е свързан с растенията вкъщи. Дали си общуват по някакъв начин помежду си? Вероятно си общуват, да. Когато са събрани на едно място, им винаги има конкуренция. Това нещо отдавна е известно, че растенията се конкурират за най-разнообразни ресурси на средата. Най-голямата, най-жестоката, бих казала, дори конкуренция, това е за светлина. Което отдавна е известно, всъщност. Абсолютно. А относно растенията, които ти срещаш изключително много по време на твоите експедиции, може да ги наречем така. Как знаеш, има ли определени приложения, които ползваш, за да знаеш това растение, какво е, или просто вече ги знаеш всичките? Ами, значи имам доста богата литература по въпроса. Има приложения, които са направени за мобилен телефон и които помагат за определянето на видовете, но тъй като те не са правени от... Те не са правени за българската флора, а българската флора, както стана ясно, е много специфична и много богата. Много често пробвал съм да определям растения с такова приложение и те ми изкарват някакъв северноамерикански вид или някакъв централноевропейски вид или западноевропейски вид, който в никакъв случай не се среща в България и в никакъв случай не е това растението, за което питам. Има много интересни определители, които могат да се ползват така наречени полеви определители. Всъщност това е един, да го наречем, цял жанр в научната литература, определителя, в който, разбира се, някои от тях са на много високо професионално ниво и човек трябва много добре да познава анатомията на растенията и много внимателно да следи какво се пита и какво трябва да се търси при определянето на съответния вид. Интересно е да се отбележи също така, разбира се, много помагат различни фотографски определители. Това са едни много полезни книги, които представят отделна група, например, растенията в дадена територия. Има забележителните растения на Беласица, една много интересна планина с много интересна растителност. И има такава книга, която е посветена именно на забележителните растения на тази планина. И благодарение на много качествените фотографии, човек може да определи някои от най-така широко разпространените или някои от по-атрактивните видове в, също така и в България. Що се отнася до орхидеите, за съжаление няма фотографски определител на орхидеите в цяла България, но пък за сметка на това има определители на отделни територии. Един много интересен определител, който за съжаление вече е изчерпан от тираж, но пък може да бъде свален онлайн, е посветен на орхидеите на Врачански Балкан, една много интересна територия от Западна Стара планина, с много интересна флора и с много интересни орхидеи, така че горещо препоръчвам. Още повече, че този определител е написан от, без съмнение бих казал, водещия специалист по орхидеите в България, изтъкнат ботаник, дългогодишен директор на ботаническата градина в България, казва се доцент Антуанета Петрова. Бих искал специално да спомена нейното име на тази презентация, за която ние си говорим доста активно за орхидеи. Така че горещо препоръчвам този определител. Те са много, много удобни за екскурзии, за преходи и за така нататък. Разбира се, официалната литература има така наречената Флора на България. Това е едно многотомно издание, което обхваща всички родове, семейства и така нататък в българската флора. Но там, както казах, човек трябва да има много добри познания в областта на анатомията на растенията, за да може да си служи с такъв тип литература. Да, не за всеки. Не за всеки. Добре, може би си комуникират растенията. Тук Анонима се задава един много романтичен въпрос за тях. А именно, възможно ли е любовта между растения от различни видове или мимозите харесват само мимози? Ами, възможно е точно това, което казахме преди малко. Растенията хибридизират помежду си. Необходимо е само да бъдат от близкородствени видове и да има поне относително добро съвпадение между техните размножителни органи, така че да могат да си обменят генетичен материал. При растенията това е възможно, при животните и хората
трудно се случва или поколението ще бъде стерилно, както знаем, но при растенията това води дори до още по-добра приспособяемост към средата. И често пъти това, което си купуваме ние в супермаркета, като плодове и зеленчуци, е резултат именно на такава напълно насочена хибридизация между различните видове, тъй като по този начин те придобиват и много по-ценни качества и вкусове, и чисто като морфология, като външен вид, така че... Да не се притесняваме от да това. Да не се притесняваме, при тях е законно, допустимо и дори носи само предимства. Аз тук бих добавил един въпрос. Съвсем скоро го споменах през едно село. Попаднах на една много интересна роза, която беше една много дълга пръчка и от нея увиснали розички. Никой не бях виждал такова нещо. Розов храст на върха се едно на дървче. И там казаха, че всъщност те за основа са ползвали някакво друго растение, което са снадени по някакъв начин. Рози, но по съвсем естествен начин тая роза е продължила да расте от това чуждо стъбло. Гугълнаку, графтик се казва на английски, не знам на български каква му е деноминацията. Ами, както си го казваме, да присаждаме с калем, така мисля, че се казва и всеки го прави, който има лоза и дворче и така нататък. Това се базира на факта, че растенията имат една тъкан, която ние не притежаваме или поне не в тази форма, която се нарича образователна или меристемна. И това е тъкан, която е с недиференцирани клетки, които могат да се делят неограничено през целият им живот и когато растението е наранено тази рана да бъде, да разрасне благодарение на тази тъкан или ако им е необходима тъкан с определена функция от тази да се диференцира. Или това за така малко спекулативно наречените растителни стволови клетки, които хората много отдавна познават, може би не знаеки, че това е нали, някаква си меристемна тъкан и така нататък, но благодарение на нея всъщност растенията могат да се осъществява при тях тази хибридизация, това снаждане, както искате го наречете, нещо, което при нас е доста по-трудно, тъй като процесите но не е и невъзможно, защото има чисто нови методи, които все повече навлизат, така нареченият CRISPR-Cas, който не е генетична трансформация, а регулиране на генетичен процес. Т.е. ние можем да направляваме гените да работят в определена посока, такава от каквато и да получим продукт, какъвто ние се нуждаем или да не получим нещо, което не искаме. Да. И резултат на това са, сега ще се отклоним малко от растенията, така наречените дизайнерски бебета. Да, филма Гатъка, ако не сте го гледали, където има падащо меню за това как да изглеждаме. Между другото, мен ще да ме убие веднъж такава тиква на село, която има такива декоративни, които са по-манички, но се беше опрашила с тиква-тиква, и беше поникнала и беше станала явно толкова голяма, че просто вече не издържа и падна. Щеше да падне върху главата ми. Слава Богу. Съм жив, за да разкажа тази не толкова интересна история. Точно така. Растенията са по-приятелски настроени явно към нас, отколкото ние към тях, защото в резултат на тези хибридизации ние само ползи можем да извличаме. Но може би те също са безразлични към нашите викове от болка, нали? Когато ти крещиш там, береш душа на една поляна и така нататък, нещо ти се е случило, хапала те змия или каквото иде и тревичката просто. Въпрос от Жидао, който е по-практичен. Въпросът е, има ли от въпросните гъби, колко пъти казах въпрос, необходими за отглеждането на орхидеи? В компостие сборови корички, които си купуваме от магазина. Ами има различни смески, които се продават в магазините, които помагат за отглеждането на дивите орхидеи, но не точно на тези, за които става дума в българската флора. Това са по-скоро добавки, които, така да ги нарека, са пригодени за различни тропически видове орхидеи, които най-често се отглеждат и се продават в цветарските магазини. Така че няма да стане, ако си вземем една пчелица от природата и се надяваме тя да вирее в домашни условия. Но първо да не го правим изобщо, да не я взима. Първо въобще да не го правим. Добре. Да, както казах, почти всички видове с много малки изключения в България са защитени от закона за биологичното разнообразие. Голяма част от тях са много уязвими и както промяната в естествената среда води до тяхното изчезване, така и всяко едно откъсване, преместване и всякакви подобни акции
биха много значително. Например, въпросната венерина пантовка, за която стана дума, в България са познати десетина екземпляра от този вид. И ако някой реши, че иска да си го пренесе на терасата, мисля, че не е добра идея ни най-малко. Да. Да не правим такъв туризъм за опознаване, къде има интересни орхидеи, за да не се, да не ги взимат. Виждам, че Anonymous много учтиво ни е подсказал, че крафтинг на български се казва ашладисан. Ашладисан, да. Така че, който не го е знал, като мен вече го знае, водещите взимали ли са гъби и какви налично съобщения след събитието? Не. Официално не. Това е яко. Зеленчуците поменят ли си вкуса след като бъдат откъснати? Аз съветвам всеки, който има зеленчук в градината, да се опита директно да го гризе. След което да го откъсне и да го гризе. Да види дали има разлика. И да види дали има разлика, но сериозно. Имаш ли представа, Гада, това въпрос, някакъв научен отговор, че с нашите емпирични подходи, Бог знае къде ще стигнем, някой ще яде пръст. Ами, след като бъдат откъснати и зеленчуците и плодовете, те наистина започват да отделят някои хормони, растителни хормони, които са, не са нещо ново и непознато. И ако един плод или зеленчук започне да гние, да се разваля и защо се случат някакви неприятни неща с него, това веднага оказва влияние на съседните на него плодове. Тоест, вие ако имате фруктиера с ябълки, една ябълка започне да загнива, това ще се отрази на околните и те също ще започнат да загниват много по-бързо, отколкото ако всички ябълки са здрави в тази фруктиера, купичка или каквото и да е, защото те какво си комуникират с тези вещества. Това не е някакъв съвет за Евгеника, нали? Ако имате една изгнила ябълка, загнила даже, не изгнила, така чупете я, за да оставите чистите ябълки. Ми съвсем сериозен научен факт, да не се объркате. Мисля, че бананите имат някакъв заговор, в който стават директно 2 часа след като си ги купил, стават кафеви. Е така на пук. No. Да, и защото си реагират, те отделят вещества, които реагират с кислорода във въздуха и това води до това покафеняване. А тези вещества са така наречените полифенолни съединения, които имат кафеникав цвят. Ама вие като сте откъснали банана, той вече не се чувства комфортно и започва да отделя повече полифеноли, съответно загнива, покафенява и защо се променя външният му вид. Така че където по-новото, което научихме е, че сигналите, с които си комуникират растенията, са много сходни с нашите, с които ние имаме, изграждаме паметовите си, спомените и паметта, а не толкова, че растенията си комуникират. Ние това го знаехме, че си комуникират, но явно нивото, на което го правят, е много по-съвършено, отколкото предполагахме. Да. Има ли данни за колко вида орхидеи биха изчезнали с промяна на климат, който се очаква или не се очаква? Няма точни данни, т.е. не може да кажем, че изчезнат еди колко си вида за еди колко си години, но е факт, че природата се променя в една или друга посока. Разбира се, в природата от много дълго време е имало човешка дейност. Тази човешка дейност е моделирала определени местообитания и те са формирали своето биологично разнообразие, което, разбира се, е резултат от съжителството на човека и природата. И промяната в климата също оказва влияние. Засушаването, голяма част от орхидеите са привързани към по-скоро влажни местообитания. Всички тези дланокореници, за които казах, някои са лепи, са привързани именно към по-влажни местообитания. Едно по-глобално засушаване и изчезване на тези влажни територии, които са всъщност една много крехка екосистема, това със сигурност ще доведе до изчезването на растенията, които живеят там. Но пък от друга страна, пак бих искал да кажа, че ще се появят и други видове, средиземноморски видове, които ще се настанят и ще намерят подходящи условия за съществуване в България, именно в резултат на промяната на климата или пък на местообитанията, в резултат също така и на човешката дейност. Аз мисля, че един последен въпрос. Не.
Не. Нека. Един последен въпрос от мен. Той всъщност е въпрос на Anonymous отново. Благодарим Anonymous отново, който и си. Има ли работилници, където могат любители да се научат да рисуват растения и организирате ли нещо подобно ти или да знаеш някой друг да организира, защото това е интересно и ето може да привлече нови последователи. Ами да, действително научната илюстрация в последните няколко години стана доста привлекателна. Много хора се ориентираха към нея и искат да се занимават с такъв тип изкуство. Това, разбира се, е нещо много специфично и тук ръка за ръка трябва да върват както познанията в областта на ботаниката, така и, разбира се, художествените умения. Едно много добро място, в което се осъществява такава симбиоза, тази дума беше използвана днес с различни конотации, но това е Националния природонаучен музей, който през последната една година организира специализирани, да ги наречем, семинари или уъркшопове по-скоро, които са посветени на научната илюстрация. Най-често те са в съботни или неделни дни и така повече хора могат да присъстват на тях. Също така, през последните няколко години се забелязва и в глобален план, препоръчвам конкретен отговор на този въпрос. Да, Националния природонаучен музей организира подобни уъркшопове, но бих искал специално да изтъкна, че през последните няколко години стана много разпространено художници да изследват формите на природата, да се инспирират към създаване на изкуство, съвременно изкуство. Тук вече излизаме от границите и от територията на научната илюстрация и навлизаме в територията на съвременното изкуство, но се появяват много интересни проекти и именно в Националния природонаучен музей съвсем наскоро група студенти и художници бяха поканени и в сътрудничеството си с изследователи в различни области, те трябваше да създадат конкретни произведения. Мисля, че се получиха много интересни неща. Също така бих искал да изтъкна специално и не на последно място. Има една много любопитна галерия, посветена на съвременно изкуство в София. Тя се казва галерия Little Bird Place. Тя има много интересен профил, а именно природа, екология, биоразнообразие и, разбира се, пресъздаването на всички тези теми и посоки в изкуството. И в галерия Little Bird Place много често се организират както тематични изложби, посветени на научната илюстрация, така и различни лекции или събития, свързани с популяризирането и с разбирането на този жанр. Какво? Тоест има много места, на които човек може да се ограмоти. Стига да желае. И работилнички, в които да може самият той да се научи. Споменайки симбиоза за пореден път, въпрос от Anonymous. Какъв е най-интересният пример за симбиоза между две или повече растения? Интересен пример, който е много-много отдавна известен, може да посочим, че са лишиите, които са организъм, който не може да съществува. Той представлява симбионтен организъм и не може да съществува като живо същество, ако ги няма и двата партньора. Единият партньор е водорасъл, а другият е гъба. Водорасълто може да го разглеждаме и то е всъщност най-примитивно растение от групата на така наречените талусни растения. И лишия като организъм не би го имало на Земята, ако нямаше симбиозата. Ако единият партньор загине и другият загива. За мен това е най-интересният пример за симбиоза и класическата история, която разказваме тук е, че гръбчето на всеки ленивец в амазонската джунгла представлява едно микрообитание, което е населено от водорасли, гъби, лише и малки насекоми и така нататък, които му придават зеленикав цвят и всички знаем, че ленивците не са от най-бързите животни. И никак. Това му е да, чудесно средство да се слее с листата по дърветата и да остане в максимална степен незабелязан за своите врагове. Така че за мен това е наистина една съвършена симбиоза, която дава предимство не само на
на тази гъба и на това водорасло да могат да съществуват, появява се нов организъм лишия и отделно благоприятства съществуването на една такава прекрасна екосистема, като амазонската джунгла, защото ленивците, колкото и да не се струват безмислени, те всъщност са много важна част от нея. Каузата на ленивците. Абсолютно. Абсолютно. Да. Има един много сладък въпрос, който няма как да не зададем. Как може да кажем на растенията в къщиницата, че ги обичаме и да им покажем? Като се грижиме добре за тях, не ги оставяме сами през лятото, когато отиваме на почивка. Гледачи за растения, нова професия. Точно така, да. Мисля, че това е най-добрият начин да им покажем, че ги обичаме, като полагаме грижи, както да не забравяме да се погрижиме за другите си домашни любимци, дали ще са кучета, котки или деца, или съпрузи и така нататък. Същото внимание да отделяме и на растенията, мисля, че това е достатъчен показател, че ние ги обичаме. Ка? Набелязваме си още някои въпроси. В момента разглеждам кои са. Един много хубав въпрос, свързан с учебниците за природознание. Подходящи ли са подбрани там изображенията, които се срещат? Ами да, и да и не. Много е противоречиво. Противоречив е отговора, не бих могъл да кажа само да или само не. В по-старата ни литература, когато нали, авторското право не е толкова силно следено, са били използвани много често илюстрации от други учебници или от други книги, които просто са били репродуцирани. Сега има по-строго спазване на тези правила и всъщност се появяват понякога доста качествени илюстрации, включително и от някои български автори. Не говоря само за ботаника, ми говоря въобще за научна илюстрация. Тук бих искал да кажа, например, че един от най-добрите и последни, мисля, че няма по-нови издания за определител на земноводните и влечугите в Европа, което всъщност не е, разбира се, българско издание, чуждестранно издание, но всъщност в него илюстрациите са създадени от един български илюстратор и мисля, че те са изключително сполучливи и много добре направени. Прекрасно. Не, може да бъде поръчан по... Да, може да бъде поръчан по интернет, но действително мисля, че е една от най-добрите книги, посветени на земноводни и влечуги през последните няколко години публикувана. Да. Дара, твой опит? Ти си преподавател, така че работиш с тези учебници. Децата как ги възприемат? По принцип, децата не харесват учебниците си. Така, рядко съм виждала мой ученик, който да е доволен от учебника си, защото особено децата, които ходят на олимпиади. Така, редовното оплакване, че те са получили снимка или илюстрация, от която нищо не се разбира. Да, размазано от ксерокс, който е от преди 30 години. Така да. Че има още какво да се желае, що се касае до илюстрация или графично изображение, или снимка и така нататък. Авторски български неща все още нямаме. Да. А мислиш ли, че това би могло да евентуално да ги направи по-ангажирани с образователния процес, ако им се предоставят? Определено, да, защото децата от сегашното поколение учат и възприемат най-вече със зрително, с очи. Това са децата, които винаги имат смартфон в ръце, така че те обичат да получават визуално информацията и една хубава илюстрация винаги би била добре. Аз съм забелязала от моя опит, винаги правя презентации, така научила съм се всичко да бъде много атрактивно, да има филмчета и така нататък. Те учат визуално с очите си. Тоест, че... ни хубави илюстрации биха помогнали, да, изключително точно много. Точно така, да. Ми, млади български илюстратори, желаем ви успех. Да, това може да е страхотно. Един въпрос, който е свързан с думите на растенията. От тези думи, които са ни известни, кои са най-важни? Може ли да определим кои са те? Каз...
все още, речникът не е публикуван. Да. В тази научна статия пише, че учените са разчели 50 думи, но речникът не е публикуван, не е общо достъпен и са работили само с 4 вида. Така че това в науката не е достатъчна извадка, за да може да кажем, че той е универсален. Би било интересно, ако имат акцент, регионален диалект, защото животните имат, така че и растенията, ако имат... Вероятно и растенията имат, да, но това предстои да разберем. Да. Страхотно. Изчерпахме доста от темите, т.е. останаха и много незададени въпроси. Има незададени въпроси. Защото още след първия панел хора бяхте задали повече от 25 въпроса, което е страхотно. Страхотни сте, наистина аплодисменти, само единствено на вас. Е, за вас. Един от въпросите е, че ние сме супер двамата, което не е въпрос. Благодаря за което. Това е коментар на къде е Петко. Да, да. За което също благодарим, разбира се. Ами, добре, благодаря и на вас двамата, че бяхте с нас тази вечер и споделихте знанието си. Страхотно е да ги аплодираме, да им благодарим.